Здравейте с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега спирам се на темата, която повдига Ивайло Марков, който се интересува от теглото на гумите във Формула 1 и дали то се намалява с изминаването на пълният им пробег. Да, теглото на гумите се намалява, тъй като те се износват в хода на състезанията и затова се налага тогава, когато автомобилите се прибират след пресичането на финалната линия, да се приберат в бокса, да минават често пъти и да убират огромно количество от откъснатите топчета, за да се върне евентуално теглото на автомобила над поставената от правилата граница. Иначе, модерните гуми във Формула 1, които, както знаете, са едва 13 солови, са с тегло 8 кг и половина предната гума, 10 кг е задната гума. Това е теглото тогава, когато гумите са нови. Износването е в рамките на няколко процента, много зависи от пистата, много зависи от пробега, който е направен с тези гуми, но при всички случаи има намаляване на тяхното тегло и в огромна степен има износване не само на самата повърхностна структура, но и на каркаса, изобщо на цялата мрежа от различни влакна, които изграждат гумата, след като тя бъде използвана в едно състезание, се прибира отново от пирели, изследва се и практически се преработва, но вече по съвсем различен начин се използват някои от нейните компоненти. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.